Здравейте! Продължаваме разговора с доктор Дарданов за това какви са възможностите за хирургично лечение при пациентите с гноен хидраденит. Здравейте, доктор Дарданов! Нека да обобщим симптомите, тревожните симптоми, които трябва да накарат пациентите да потърсят помощ или консултация с хирург. Тревожните симптоми на когато всеки един човек може да мисли, че има някаква форма на гноен хидраденит, на първо място това е някакво подуване под някъде на кожата, в повечето случаи под мишниците, в слабинните гънки, понякога в областта около ануса или на място на опашката. Това са типичните места на гнойният хидраденит. И това е едно общо взето топче под кожата, което в повечето случаи е болезнено, понякога по-силно, понякога по-слабо, или образно казано това е като все едно възпаление на кожата. Една дълбока пъпка, така се е известно. Но за разлика от нормалните кожни възпаления, които почти всеки един човек в даден аспект от живота си, особено в подрастваща, в тинейджърска възраст, е имал, тези болезнени топчета понякога те не преминават за една-две седмици. Едно така банално възпаление на косменият фоликул за около една-две седмици преминава. Т.е. може да се получи гнойно мехурче, по някакъв начин излиза малко гной, или пък ако е по-голямо се нуждае от хирургическа интервенция или с антибиотичен мехлем преминава. А когато повече от една-две седмици има такова твърдо, а пък ако има и самоволно спукване и излизане на гной, тогава тогава трябва да потърсят пациентите консултация с специалист. В повечето случаи те търсят консултация, отиват при хирург, при дерматолог, лекува се това възпаление, но когато това зачести и тези образования се увеличават и се появяват на различни други места, под едната мишница, под другата мишница, факт е, че тези образования те се съчетават и с прекарано в миналото или в настоящето акне, тежко акне, не случайно и другото име на гнойният хидраденит, който има много други имена, това е акне инверса, обърнато акне, т.е. едно по-тежко акне. Това трябва да наведе всеки един пациент, че може би има някаква форма на гноен хидраденит. А преди да дойде при вас, трябва ли да има някаква предварително изготвена медицинска документация относно диагнозата, например от дерматолог, или е необходимо само с направление от личен лекар? Преди да ви... Да, в повечето случаи, тъй като това касае кожата, почти винаги пациентите минават през специалист-дерматолог и специалисти-дерматолози диагностицират това заболяване и тогава вече ние заедно с дерматолозите определяме какъв ще бъде какъв е стадия на заболяването и какъв ще бъде плана на лечение. В някои от стадиите тогава се налага хирургично лечение. Но почти във всички стадии хирургичното лечение влиза в въоръжението на медицината. Понякога, когато имаме множество такива възпалителни промени по кожата, тогава се започва лечение с лекарства, след това се извършва хирургично лечение. Понякога ефекта от лекарствата не е достатъчно добър, тогава се преминава към хирургично лечение. Хирургичното лечение може да се проведе и в начални стадии, когато то е локализирано в определени зони. Примерно в едната подмишница имаме една зона
и тогава ние можем да извършим хирургично лечение, с което да ликвидираме радикално това заболяване. Но когато имаме много зони, когато имаме системно заболяване на кожата, тогава естествено първо се започва с лечение с лекарства, след това се намесваме и ние хирурзите, след това пак се започва с лекарства. След операцията се прилагат антибиотици, лекарства и други. Съгласувате ли лечението заедно с дерматолози? Т.е. работят ли хирурзи и дерматолози заедно да провеждат една терапия комплексна или всеки си гледа своята област и, както се казва, на парче се действа? Т.е. вие гледате вашата страна на въпроса, дерматолозите своята. Идеалният вариант е когато лечението на болница с хидраденит се извършва комплексно, хирург, дерматолог, естествено включен е и личният лекар. Но както знаеме, идеални неща в природата и в света няма. Имаме много добра колаборация с дерматолозите, както и те имат с нас. Естествено, тук вече личността на всеки един от хирурзите, всеки един от дерматолозите и пациентите, и личните лекари. С някои дерматолози работиме перфектно, така и някои дерматолози работят с други хирурзи перфектно. Понякога може да има, но винаги така общо взето имаме колаборация и обсъждане. Може това да не бъде физически на едно и също място. Нашата система е такава, че рядко може да има такива центрове, както ето центъра в Стара Загора, както и други центрове, където може да има хирург, дерматолог в близост един до друг. Понякога ние сме разделени, било то в различни градове, различни болници, по различно време преглеждаме пациента, но документално или дори обсъждане по телефона или документално ние определяме едно поведение на пациента. А какви са вашите наблюдения за това общо практикуващите лекари, доколко са запознати с заболяването гноен хидраденит? Част от общо практикуващите лекари са запознати с това заболяване. Мисля, че достатъчно информация вече има напоследък, която да е в полза на общо практикуващите лекари. Също с различни научни конференции, които се организират както от Дружеството по дерматология, вече и с не без участието на професор Христакиева, доайен в гнойният хидраденит в България, така и ние в хирургическите дружества, в дружеството на Българско дружество по колопроктология, което гнойният хидраденит в областта около ануса, също хирурзи се занимаваме с това. Ние имаме такива конференции, които са насочени към млади лекари, хирурзи, общо практикуващи лекари, гастроентеролози, дерматолози, именно този интердисциплинарен момент. Така че мисля, че има достатъчно информация. Стремим се да достигне до повече от общо практикуващите лекари и да не се получава забавяне в диагнозата и лечението. Често пациенти попадат в спешния център, където те все още не са диагностицирани и се налага в практиката на хирурга срязване на абсцеса. Дерматолозите пък казват, че това би влошило хода на болестта. А според вас хирурзите докъде и доколко са запознати с това заболяване? Сега, това, което трябва да бъде отбелязано е, тъй като едно тежко възпаление при гноен хидраденит може да имитира наличието на абсцес. А в същото време при гнойният хидраденит може да има и абсцес, който да налага хирургично лечение. С други думи имаме два варианта. Пациента е с гноен хидраденит. Той има тежко възпаление. Получават се такива подувания твърди,
които на пръв поглед могат да изглеждат като абсцеси, но те не са истински абсцеси, т.е. не са една турбичка пълна с гной, в която като направим един разрез, тази гной да изтече. Там имаме множество малки килийки, които могат да бъдат изпълнени с гной, но в повечето случаи говорим за едно възпаление на кожата. И точно в този момент хирургичното лечение не е средството на избор. И тогава вече лечението с антибиотици, локално или системно антибиотици и вече медикаментозно от колегите дерматолози ще бъде първата стъпка. Тогава не е нужно да се прави операция. Но понякога това състояние е остро, пациента го интерпретира като остро, отива в спешното отделение и тогава може да бъде приложена оперативна интервенция, която в даденият случай не е била нужна. И тя наистина може да влоши състоянието, защото с разреза тези гнойни това възпаление е в кожата и в подкожието, то не е в дълбочина, но с разреза може то да достигне още в дълбочина и да влоши процеса. И поради тази причина вече са и мнението на някои на дерматолози, включително и на пациенти, да, отидох в спешното отделение, оперираха ме и след това стана по-лошо. Просто тук не е имало индикация за операция. Може би в даденият момент не се е извършила ехография, тъй като по ехографията на повърхностните структури може да различи дали това е един абсцес или имаме възпалителна компонента. Другият момент е, когато имаме гноен хидраденит, но имаме остър абсцес, една турбичка изпълнена с гной. Тогава трябва да бъде направена операция, за да може тази гной да изтече, тъй като тук имаме гнойно усложнение от гнойният хидраденит и тогава трябва да се оперира. На първия етап да излезе гнойта и вече много бързо след това евентуално или продължаване с антибиотици, медикаментозно лечение или продължаване за дефинитивно радикално оперативно лечение. Тоест, тук имаме този момент тънък в диагностиката. На какво отстояние от първите симптоми на болестта се стига до необходимост за оперативно лечение? Като цяло, когато се диагностира гноен хидраденит, ако има показания за оперативно лечение, то трябва да се извърши. Друг е момента, че понякога ние може да приложим терапия преди самото оперативно лечение, което да намали възпалението, както с различни методи на противовъзпалителна терапия, биологична терапия или антибиотична терапия. И това този начин на лечение преди операцията, т.е. начин на лечение с медикаментозно лечение преди операцията се консултира с дерматолозите. Понякога самите пациенти отлагат операцията поради страх, поради лични, професионални моменти, тъй като тези операции за гноен хидраденит в повечето случаи те са планови, също така зависи от ангажираността на даденият екип, така че имаме една плановост. Но когато имаме показания, тази операция трябва да се извърши. Не трябва да се отлага. А горе-долу нямате наблюдение за някакъв отрязък от време? Какъв период е това между оплакванията и операцията? Практически от началото на оплакванията до операцията могат да минат и години, защото заболяването не е диагностицирано. По някой път заболяването имаме пациенти, в които заболяването е диагностицирано, предложена е операция или е предложено е лечение, пациентите не се лекуват в рамките на 1-2 години, заболяването прогресира.
Интересен факт за гнойният хидраденит е, че понякога пациентите свикват с заболяването. Свикват с заболяването и така постепенно то обхваща все нови и нови области, но като цяло човек свиква с заболяването, докато не дойде един момент, в който се получат усложнения и тогава вече се търси специализирана помощ. В този ред на мисли, ако дойде пациент с установен гноен хидраденит, с установени и диагностицирани подкожни синуси и той не желае да проведе лечение, какви са усложненията, които могат да настъпят? Или пък ако не е правилно управляван, ако не са управлявани тези тунели правилно, какви са усложненията? Усложнението е, че това заболяване може да прогресира и то в повечето случаи прогресира бавно, т.е. обхваща нови и нови области от кожата и подкожието. На първо място. На второ място може да се получат такива нови турбички пълни с гной, абсцеси. И на трето място това е ефекта върху целият организъм. Тъй като едно хронично възпаление, една хронична инфекция води до там, че се увреждат всички жизнено важни органи, както сърдечно-съдовата система, така и отделителната система, така и кръвотворението. Тия пациентите идват с една анемия, която се търси причината за анемия, тя е от това възпаление. Също така хората с разпространени форми на гноен хидраденит, те липса на апетит, отпадналост, промени в психоемоционалното състояние. Още повече, когато пък имаме изтичане постоянно на секреция, миризма, дискомфорт, особено в зоната около половите органи, около ануса. Това води до там, че сме имали пациенти, които са с емоционални проблеми до такава степен загуба на работа. Загуба на лична връзка, приятел, мъж, жена, може да доведе до разводи. И това заболяване се отразява да се достигне до степен дори до тласкане към злоупотреба с алкохол или с други вещества. Имали сме пациенти, пациент, който идва с изключително тежко емоционално състояние, загубил работата си, тъй като не може в офиса да работи, постоянно има гноен хидраденит и тече, мирише, уволнено, не може да се справя с работата, напуска работа. Млад мъж, приятелката му естествено разделят се с приятелката си. Започва и някаква такава злоупотреба с алкохол или с нещо друго. И когато, примерно, след лечението, когато след една-две операции сме, въпреки че с недоверие подхождаше към лечението, когато се излекува, когато всичко зарасна, и примерно когато и той дойде след една-две години с съвсем друг вид, усмихнат, с нова работа, вече и семейен и всичко, и тогава вече се вижда как променя начина на съществуване на един човек, именно от едно заболяване, което така всеки си го таи в себе си и казва къде да отида, какво да направя. Затова именно и в сайта е важно да се получи тази подкрепа и да се прочете и да се види от пациентите, че това не е смъртна присъда.
Стана ясно, че за да бъдат избегнати всички тези усложнения, пациентите трябва да са достатъчно информирани. Това всъщност е и стремежът на HACE Hive, която иска да изгради специализирана за болестта справочна информация за пациентите в помощ на пациентите. Благодарим ви за този разговор и очаквам с нетърпение следващите ни срещи.